Здравейте, гледате Лице в лице. Гостът ми днес е лидерът на ГЕРБ и премиер Бойко Борисов. Здравейте, господин Борисов. Добър ден. Може ли да кажете какво разбрахте, какво научихте, какво стигнаха, до какви изводи стигнаха службите във връзка с това, че 39 тела са открити в товарен камион в Есекс? Свързват го и английската полиция, че е български, така ли? Камионът е български. Първо, светла им памет на хората, защото са човешки същества. Действително, това е така масова смърт, сме покъртени всички, но камионът е регистриран 2017 година в България. Ирландска гражданка го регистрира. След малко МВР ще си пуснат съобщение. Тогава напуска България. Повече никога не е влизал в пределите на България. Шофьора е ирландец, така че най-вероятно тогава са ползвали регистрация тук на още два камиона, мисля, че имат. Така че няма как ние да сме свързани, освен с табелата на камиона. Въпреки всичко, с английските служби работим много добре. Знаете по всички теми. Веднага влязоха в комуникации нашите офицери за връзка, така че максимално ще съдействаме. Но към този момент, пак повтарям, от преди две години, три камиона не се връща в България, така че не е могъл тук да натовари тези хора, Бог да ги прости. За сега се надяваме, че няма българска следа в тази огромна трагедия, която се е случила, освен че регистрацията е тук от тънк. Във всички случаи е английска и ирландска. Mm-hmm. Защото камиона е там и хората са там. И английските служби трябва да задържат трафикантите, които са ги докарали до там и са минали всички... Ясно ли какви са били тези хора? Нещо научихте ли, като общувате с службите? Трафиканти на хора? Излезе съобщение. Сега просто няма смисъл да задълбавам детайли. За мен беше важно да не би камиона да е тръгнал от България, тук да са натоварени. Отговорих ви на въпроса. Добре. Сега, така и за иначе, заговорихме за тази трагедия и го заговорихме за Англия. Борис Джонсън също изразил огромно разочарование от това, което се е случило. Но още едно нещо е направил Борис Джонсън. Казва, пише, очарован съм, че шефа на БФС беше уволнен във връзка с расистския скандал. Чувствате ли се като човека, който на практика уволни? В кавички, знам, че нямате това право. Не, нито имам право, нито съм го направил, но не мога, изразих като всеки гражданин, пък и до тази гледна точка, което правиме през финансово и спортно министерство за футбола, бях категоричен, че това повече не може да продължава. И чест им прави на футболния съюз, че всички си подаваха оставка след този скандал. Сега ще си изберат ново ръководство и се надявам вече да обърнат внимание на детско-юношеския футбол. Ние можем да помогнем, повтарям, за детско-юношеския футбол и за това да даде перспектива на развитие. Всичко останало си е работа на футболните хора. Добре, сега една от най-сериозните теми за нас е отпадането на мониторинга върху правосъдната система и вътрешния ред. Знам, нали, това е на комисията предложение, знам, че следват още две стъпки. Евросъвета и Европарламента трябва да потвърдят. Очаквате ли да има проблем с това препотвърждаване на комисията? Вижте, когато сме влизали в Европейския съюз, тогава е взето решение комисията да взима решение колко време ще продължи механизм. Комисията взе решение да отпадне. От тук насетне всички останали неща, които предполагате, са нови или би трябвало да се взимат отделни решения за всяка една от другите държави. Факт е, че ние сме изпълнили всички указания, всички мерки, които бяха предписани. Далече не считам, че сме идеални, напротив. Това ще ви попитам, мислите ли, че наистина всичко ни е наред с правосъдието и вътрешния ред? Ами трябва да ви кажа, че такива проблеми има във всички европейски страни. И именно за това много от колегите изразиха недоволство, че само към България и Румъния има такъв механизъм, а към другите няма. В много други държави също се получават такива недъзи, нека да ги наречем. Така че сега ще има един общ механизъм за всички държави, което е добре, защото ние трябва непрекъснато да се усъвършенстваме и върховенството на закона да стои винаги на първо място. Вие виждате, че аз подкрепих Лозан Панов, дори и за Джок Фридман, когато всички народа, деца вика, се възмути от присъдата, но върховенството на закона е точно това. Когато има произнесена присъда, да се съобразиш с нея, независимо дали си съгласен, дали ти харесва, дали не. И аз, както видяхте,
я подкрепих. А що се касае до механизма, аз разбира се благодарих и на Жан-Клод Юнкер, на вице-президента на комисията Тимерманс, много срещи се проведоха с него, лидера на ПЕС Станишев помогна много също. Всички, дори и Христо Иванов като министър, направихме много промени, които сега са отчетени. Така че доста правителства работиха по отпадането на този механизъм. И аз мисля, че всеки би трябвало да бъде доволен, защото в света и в Европа четат, че за България е отпаднал механизъм. Не за Бойко, не за Цветанка или за който и да било. За България е отпаднал механизъм и това във всички случаи е добра новина. За Румъния, за съжаление, не е добра новина. Макар така, всички казват, там има най-много присъди, но с това правителство, което се опита да, не, вижте, да ревизира всичко постигнато. Нека не се месим в работата на други държави. За това. Има различни мнения по въпроса. Аз отговарям днеска за България и това, което беше необходимо да го направим, обаче, го направихме. Обаче, мислите ли, че това, което ще се случи до края на седмицата, а именно една кандидатура за бъдещ главен прокурор, говори добре за правосъдната ни система в това режим на протести? Вижте, протестира една политическа партия. Протестите са на една политическа партия. И какво да ви кажа, то дори ако се върнем назад във времето, тези предложения, тези промени в закона, ги направихме, защото Христо Иванов, когато беше министър на правосъдието, ги предложи в парламента, ние ги приехме, ГЕРБ. Тогава... Имате предвид, че прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет така, издига... Тогава, за да така не се месат политиците, защото до тогава знаете как се избираха и главния прокурор, и председател на ВКС, се взе решение от парламента и закона се промени, прокурорите да номинират и да издигат своите кандидатури, съдиите да номинират и да издигат своите кандидатури. Така е по процедура. Това е но по процедура. Но можеш да има още кандидати. Така, можеш и вие да предложите, имам предвид, правосъдния министър Кирил. Така. Аз мисля, че това е лицемерно. Защо? Което казвате. И ми ето, представете си сега, ми задавате въпроса. Правителството беше предложило Емил Радев, член на ГЕРБ и евродепутат. Е как лошо ли? А представете си да бъде избран. И главният прокурор е депутата от ГЕРБ. Ще се ползва ли с доверието на другите политици? Ако това ви притесняваше, щяхте да издигнете друг човек. Моля? Ако това ви притесняваше, че Радев принадлежи на вашата партия, можехте да изберете някой друг неутрален човек. Кой неутрален? Защо нямате ли кого да издигнете? Поне не още един човек. Няма не, считам, че нито един по-достоен от Гешев няма да... Така ли? Аз считам, че Емил Радев беше най-подходящ. Кой да изберем? Крум Зарков? Или кой? Толкова магистрати има в България. И толкова магистрати има. И толкова за да не бъдем лицемерни, ние казахме така. Нека прокурорите си издигнат своята кандидатура, кандидатури, каквото искат. По никакъв начин ние не сме се месили. Не издигнахме ние правителството, защото е лицемерно. Аз трябва да изкарам човек от ГЕРБ. Ма защо трябва да е от ГЕРБ, господин Борисов? Защото... Не разбирам. Омбусман направихме Майя Манолова. И видяхте какво си причиних на партията и на мен. И на Фандъкова. Защото постъпих точно така преди 3 години. Издигнахме от опозицията, лидер на опозицията. Но нямаше нужда да е политик, господин Борисов. Можеш един магистрат. Има толкова защото добри магистрати, които да предложите. И госпожа Манолова каза, аз съм аполитична. Нали така? Ама вие повярвахте ли? Човек, който е чинувал в една партия, може да бъде аполитичен. Еми, тя вие вярвате ли на това? Тя така твърди и така твърдеше пред мен. Вие пък не сте толкова лековерен. Еми бях лековерен, лекомислен. Боже. Боже. И сега повече не желая да съм лекомислен. И затова казах, изберете си и действайте. Къде ми е вината? Но не питам за вина, а питам за възможност, да, можеш, която Христо може Иванов да изпуснате. Да предложим. Аз знам, че това е негово. Е, вие веднъж го предложихте за правосъден министър, защо пък да не го предложите и за главен прокурор? Еми, защото аз го предложих, той не му се работеше. Тогава и си тръгна. Неговата версия е друга, но оставете. Каква го е неговата версия? Ами, че не сте искали да правите реформа и той напуска в знак на протест. По кое време, извинявайте, по кое време Лозан Панов беше избран за шеф на Върховния касационен съд? Е? Не питам, вие знаете ли. По ваше време, господин Борисов. Значи, първо, по предложение на Христо Иванов, избрахме шефа на съдиите на България, Лозан Панов. По негово лично предложение. Негово предложение. С цяло, абсолютно. С цялата мощна политическа партия ГЕРБ в парламент. След това
предложи председател на Софийски градски съд, най-големия съд в България. И него се избрах. Кое не се е случило? Ами помните ли първото гласуване в парламента, което го наречох историческо и промяната, която се взе? И ако той не беше се изказал тогава да подразни другите политически партии, щеше и второто гласуване да мине. Всичко, каквото е искал, съм го направил. А можете да бръкнете в сайта на Министерството на правосъдието и да видите колко закони по негово време като министър е предложил да се променят. Направете го и го слушайте. Добре, ще го направя, но това е друг... Достатъчно по темата. Мисля, че много ясен бях. Тоест, вие нямате угризение за това, че оставяте един човек в състезание, което можеха да има поне два. Никога не съм бил лицемер. Добре. И понеже на няколко пъти съм давал на опозицията възможност да покажа своята неутралност, и във всичките случаи са ми направили големи проблеми след това, този път реших какво се изберат това. Не, изобщо не съм се месил. Добре, изобщо не съм се месил. Грам. Добре. Ваше право е да откажете да направите едно състезание, което поне да изглежда като състезание. Не, не, аз, като... това е лицемер. Добре. Не мога да бъда лицемер. Ето казвам, аз щях да издигна Емил Радев. Или щях да издигна Дани Кирилов. Това са юристите в ГЕРБ, които държа, вярвам, и когато си ги представя на пост главен прокурор, мога да си ги представя тях. Как ще отида и ще кажа, ти искаш и на някой юрист да станеш главен прокурор? И не ги познавам. Как си заложи името заради нея? А да сложа партиен кандидат от другата страна, мисля, че това пък е недопустимо. Добре. За каква независима тогава съдебна система говорим? Това, че сега шефа на съдиите от една политическа партия и си помагат всеки ден и правят политически изказвания, макар че и за механизма пак е прав, господин Панов. Брюксел ни каза, стига ни занимавали с вас. Седнете и си решете и си подредете нещата. Добре, минаваме към друга тема обаче, защото... Много теми се събират. Отказът на Европа да започне преговори, на Евросъюза да започне преговори с Албания и Северна Македония. Четох една статия на колегите, мисля от Капитал, който казват, че ако вие не сте се били намесили, дори Северна Македония и Албания са щели да бъдат отрязани изобщо от идеята, че ще започнат някога преговори. Толкова ли са негативни настроенията към тях? Да се е наложило вие да се намесите? Аз мисля, че това, което са написали в Капитал, е вярно. И вложих много усилия. И просто днеска е така, утре може да е друга яче, но сред колегите в съвета имам, мисля, нека не е самохвално, но имам някакво уважение, имам авторитет. Много пъти на всички, и аз съм помагал, когато са имали нужда, сутринта на другия ден, макар че не е редно от съвета да се изнасят неща, но взех думата и казах, колеги, нека им дадем още веднъж. Извинявайте, че ви връщам. Ние разглеждахме друга тема, мисля, че беше Турция-Сирия, войната. Така, болно ми е. Знам колко усилия положихме, колко усилия всички направиха. Дете се вика, името си смениха. Да им дадем перспектива в Загръх да го разгледаме пак случая. Всички се спогледаха така с мене и Доналд Туск каза и да предложим и всички се съгласиха. Така че, ако отвътре излязла така информация, така беше. От тук нататък... Да, това ще да го питам. Защо Макрон? Сега... Очаквахте ли поведението на Макрон? Очаквахте ли толкова категорично нещо да се случи и да бъдат отрязани? Макрон е прав. За кое? И аз даже... им дадох на колегите в съвета такъв пример. Преди години, когато беше Борис Тадич президент на Сърбия, всички ние много искахме Сърбия да започне преговорите и с словенски, или забравял съм кой колега беше, или харватина. Да не споменавам държава, че мога да сгреша, вече съм позабравил. Много силно защитихме сръбския президент тогава, Борис Тадич. Беше Саркози президент и той се обърна към мен и каза, Бойко, ако в една държава нейната ориентация зависи от един човек, тя не е за Европейския съюз. Аз много добре го
запомних това и го цитирах пак тук. Имате предвид, ако че в Македония... Ние считаме, че докато е Зоран Заев, Северна Македония ще спазва правилата. А в същото време опозиционните им партии са толкова антибългарски или искат ревизиране на това решение. Ако не Еди Рама, а е друг в Албания, ще стане точно обратното. И просто заради вашите зрители казвам, когато България влизаше в Европейския съюз, имаше абсолютен национален консенсус на управляващи, опозиция, на всички политически партии, че нашия път и на социалисти, и на десни е Европейския съюз и НАТО. Сиреч, която и партия да дойде на власт в България, ориентацията не се променя. Докато в тези две държави казваме, ако не е, или ако Зоран Заев падна от власт, или Еди Рама падна от власт, там ще стане, тогава те не са за този път. В това отношение Макрон заслужава аплодисменти, защото гледа по-напред. Това ли бяха аргументите? И ние, абсолютно. И в същото време, като погледнете, че нашите комисии, които се занимават с историята, ни буксуват, действително, те имат време до Загреб да си помислят добре, дали искат като нация да върват към европейския. А казват, че ще се втвърди тона им именно, защото Заев не постигне това, за което мечтаеш и обещаваш. И така, че... Но хайде да не гадаем за бъдещето. Ако нацията не иска, ако нацията на сила не може. Не, тя нацията сигурно иска, но те не искат да признаят общата ни история и не искат да признаят нашето общо минало. Това е. Но ние не можем пък на наш гръб да понесеме всичко. Така е. Помагаме, и... помагаме, казват, помагаме, че даже сме помагаме. Направили повече, отколкото трябва. И помагаме искрено. Те трябва да признаят. В тези 100 години тази част от историята е българска. Изненадахте ме с тази позиция, че Макрон е прав и бяха важни уточненията, които направихте. Но понеже споменахте... Това, доколкото знам от Емануел, той ще бъде ноември месец и в Северна Македония и в Албания. Така че отиде се запознае на място. Ние ще имаме с него двустранна среща. Така че да обобщиме впечатленията. С една дума, благодарен съм на всички колеги в съвета, на всички, че все пак не ги отрязаха съвсем. Дадоха възможност да продължиме максимално да работиме по темата. Но Макрон ли се очертава като лидер на Европа? Защото сега в последните минути, вероятно, проследихте международните новини, и Туск, и сякаш повечето лидери са готови на поредната отсрочка на Брекзит, а Макрон също е бил много твърд и е казал, а не, стига толкова техническо отлагане, ако се наложи някакво, няма повече да се занимаваме с това. Много ли е твърд Макрон и защо го прави според вас? Защото е прозорлив, защото това му е идеологията или защото иска да бъде новия лидер на Европа? Европа е така конструирана, че не търпи лидери. Европейския съвет, Европейския парламент в момента е такъв, че видяхте френския комисар как беше върнат. Даже каза, че е някакво отмъщение, макар че колеги, които са франкофони, казват, че е основателно било. Не искам да давам оценка. Не обичам на България да й дават оценка. Не бих дал и аз. Дали е подходящ, дали не. Те си преценили. Но вече 3 години с Брекзит се занимава. И даже кой колега каза един много хубав виц, че 2118 година се провежда Европейски съвет, идва английския премьер, за да отложи Брекзита, само че вече съвета не знае всъщност какво трябва да решава. Забравили се вече за какво става въпрос. И не вас ли ви писна от този Брекзит? Ми колко пъти то не беха изварени съвети, то не беха нощи. И сега ще може да бъде писмено. Вие какво ще напишете? Какво ще бъде вашето писмено становище? За отлагане ли сте за януари месец, за Брекзит? Туск ще ви прати писмо и така. Какво ще напишете? Ще дойде, ако сме живи и здрави, януари, ще пишем... Не, не, сега какво ще напишете? Готов ли сте да дадете шанс още един на Брекзит? Ние нямаме шанс да не дадем шанс. Разбрах ви. Защото той е такава какафония. Но я представя си само с визовия режим какво ще стане. Ми с митническия съюз какво ще стане, с общия пазар какво ще стане. Разбрах. Те, понеже никой не си го представя, а в Великобритания, нали, политическите партии виждате какво се правят. И мисля, че моята приятелка Тереза Мей е най-щастлива в момента, защото това, което Борис Джонсън ни правеше, сега да не го се случва също в пълния обем. Така че
Ще пишем. Отлагане. Ще им дадете и този шанс. Обаче, господин Борисов, искам да ви върна на Балканите. Инвазията на Турция в Сирия. Останахме с двусмислено отношение и мнозина изтълкуваха вашето отношение към Ердоган като някаква, как да кажа, по-алтернативна от европейската позиция. Сякаш не, подкрепяте Ердоган и вие знаете, че това усещане остана мнозина и трябваше да уточняват. В тези, които не слушат, не четат, не разбират, в тях може да остане. Аз никога не съм подкрепял военни действия на никого, на никъде по света. Считам, че най-лошото, най-глупавото, най-гадното нещо е войната, защото загиват хора. Точка. Но щяхте ли да наложите вето на икономически санкции срещу Турция? Тук насетне. Искам да питам, с какви оръжия по света се водят войните? И как с какви? Американски, френски, немски, български, руски. Така че ние имаме една крехка военна промишленост. С крехки възможности. Що точно на нея, като и наложиме сега санкции и спреме нашата военна промишленост, те се ориентират към по-големите държави, които заобикалят винаги ембаргото и изнасят оръжие. Иначе няма да има конфликт. Освен това, аз казах, това е ако военните действия не спрат. Те военните действия спряха. И ето тук, където зададохте въпроса за лидерството, е тук Европа има липса на лидерство в тази посока. Защото видяхте, президента Тръмп изпрати Пенси Помпео в Анкара. Ердоган отиде в Сочи. Решиха конфликта. Добър, лош, какво е решението? Ние те първо ще разбираме. Общи патрули. Кой откъде ще напусне, къде ще отиде? 120 часа, 60 часа. Европа я няма. Европа само плаща за мигрантите. Само се цепи по шевовете заради мигранти. Само касира 39 трупа във Великобритания, бягащи от войните. Е, тук ни липсва лидерство. Тук ни липсва европейската отбрана. Тук ни липсва човека, който да отиде и да каже, чакайте, вие като делите така територии, делите държави, делите, а ние носиме пасивите и милиарди ни струва това на Европа. Аджиба, я дайте да се разбереме. Всичките търгувате с нас. Не на Турция, на всичките ембарго, ако трябва. Ми сега влезе ембаргото американското за ербасите. Влезе ембаргото за френските сирена. Американско ембарго. Ембарго между Китай и Щатите. Рядко объркан света. Разбрах ви, но поне все пак вашето гостуване в рамките на лидерските участия. Не, но в същото време България и Турция на базата на споразумение имат нула миграция, нула натиск на границата, което е важно за българските граждани. Ние живяхме овча купел, Хармали. Знаете българите как реагираха на бежанската вълна. Нула бежанска вълна. Когато аз мера на везните, мога да понеса на някой, че се не е разбрал добре какво съм направил. Те затова са с по няколко процента. Така. Обаче има избори в неделя, господин Борисов. Вие сте лидер на ГЕРБ. Какви са очакванията ви този път? Аз мисля, че днес трябваше да обърнем внимание на още две теми важни. Това, че държавата изе разпространението на печатните издания, така както репортери зад граница искаха. Махаме частниците и държавата чрез български пощи, които има клонове навсякъде, поема разпространението на печатните издания. Така че кой какъвто и вестник да издаде, никой няма право, няма да може да не му го сложи на сергията. Много важно решение за свободата на медии. Второ. Контрабандата на цигари. Не само, че стотици милиони се събраха повече в бюджета, но падна на 3,4%. Нещо повече. И моите колеги от Словакия и от Унгария ми благодариха за това, че тъй две огромни фабрики за цигари, нелегални, такива, които ние в Пловдив задържахме, с български консумативи са ги изнесли там да работят. С работници македонци и украинци. И БОП им даде информацията, те ги задържах. Но някой питат, а къде са контрабандистите, след като контрабандата е паднала и вие спирате? Колко са осъдените контрабандисти? Нали знаете? Са задържани.
Добре. Хайде сега... Те, които са в ареста, за какво ги задържах? За алкохол, за цигари? Добре. И то и така... баш босовете. Баш босовете. Разбрах ви. И откакто сложихме мониторинга на дистилационните, на големите производители на спирт заводи, с 10% се дигна прихода в казната. Разбрах ви, искам да ви попитам, като лидер на ГЕРБ, имате ли опасение, че ако резултатът е по-слаб от предишните избори, това ще се отрази на управлението и на партията ви? Мисъл? И ще го приемете ли като личен успех? Ако? Кое? Ако резултат от изборите е по-слаб от предишните на местните избори. Ние сега имаме всички кметва. Е, именно. Това не е естествено. Просто тогава бяхме и много силни. Сега вече на много места са по втори, трети, някъде четвърти мандат. Нормално е да има някъде са омръзнали, а пък и на някъде така се бяха капсулирали, че нанесоха тежки поражения на партии. И там, където направих промени, мисля, че може и резултатите да не са ни добри сега, но всички случаи са добри за партията за бъдеще. Тоест, вие сте калкулирани на някои места загуби. Няма да споменаваме градове. Аз се сещам за няколко, но за да не правим внушение от екрана. Да, когато калкулирали сте загуби. Три пъти бил кмет и самозабравил се в един град и сложиш друг. Нормално е през тези 12 години администрация, хора, той да си ги е подредил така, както му харесва. Всичко това сега започва да работи срещу ГЕРБ. Но след изборите вече ще доизчистиме партията, защото действително тежки поражения се нанесоха по време на Европейския. Предстои и още промени в ГЕРБ. Да, да, разбира се. Много ще обновени ще има още. В градовете или в структурата в София или повърха комисията? Навсякъде, където има нужда. Изборите ще ни бъдат един такъв добър регулатор. Имате ли... Да. За момент съмнявали ли сте, че си, че Фандъкова ще бъде следващия кмет? Имате ли опасения, че може да загубите София? Не, не съм имал, защото тя много добре се справи. София трябва да си много черноглед, за да видиш колко по-хубава стана. Но този път експериментирах друго. Оставих изпълнителната комисия, оставих кандидатите за кметове абсолютно самостоятелно да си направят и щабовете, и листите, и кампаниите, и да се усетят сами, да нямат никаква сянка, никой да не им стои над главата и сами да си се преборят. Или както им казах, това е като в една фирма. Първо човек работи за фирмата, после фирмата работи за него. Аз много години помагах на партията, сега партията трябва вече сама да може да се справя. Така че, надявам се резултата, разбира се, да е добър. И преди 3 месеца имахме избори. Така че, не виждам нещо, което да е... Пак ще има избори. Нищо драматично няма в изборите. Това е най-хубавото. Демокрацията е най-хубавото нещо. Знам, че са ви питали и друг път, но това е важна тема, според мен. Организационният проблем на ГЕРБ възникна ли след напускането на Цветанов? Не. Ви усещате ли тази липса? В началото да, защото всичко беше конструирано по такъв начин, но тук благодаря на всички колеги, на всички колеги от изпълнителната комисия. И Дариткова, и Цвета Караянчева, и Томислав, и Фандъкова, и Митко Николов, Живков Стара Загора. Просто всички, Тошко да не пропусна Тодоров много за смесените райони от Дали Романа. Аз им разделих по няколко области, всеки един да отговаря. Непрекъснато си ги обикалят. Ежедневните проблеми се свеждат до тях. Просто, действително, изпълнителната комисия от една бутафорна, буквално, Менда да не пропусна за Пловдив, от една Нунев за Русе, една бутафорна структура, защото реално бях аз, Цветанов и низовите организации. Тоест, комисията от бутафорна структура се е превърнала в реално действаща партийна структура. Да, мога да кажа, че е абсолютно реално действа. Не случайно, дори на представянето, аз не отидох, а стартирането на предизборната кампания направи изпълнителната комисия. Благодаря. Не случайно, когато Фандъкова си обяви кампанията, също не отидох. За да могат да се почувстват. И трябва да ви кажа, че край, господин Борисов, гледа ги в Шумен и им се радва. Благодаря ви за този разговор. Благодаря. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.